Уважаеми зрители на телевизия Алфа, в последните минути на днешното издание на Добро утро, българи, ще си поговорим малко за така наречената виртуална валута, една от която е най-известната световен мащаб, това е биткоинта. Стойността на биткоинта варира. Първо започна от няколко центове, стигна до близо 30 000 долара за един биткоин, каквото и точно да представлява той, защото в крайна сметка е виртуален. Вече в Съединените американски щати определени академични среди можеха да се запишеш да следваш висше образование, плащайки чрез виртуалната валута. Касперски казаха, че биткоинът е разработка на американското ЦРУ и всъщност имат някакъв по-сериозен план. Така или иначе, само за последните наистина няколко дни цената на един биткоин просто от близо 30 000 долара падна на около 6-7. Той се срина, той се обезцени. Как се случва това? Кой обезценява? Кой варира и кой определя цената на тази виртуална валута? Остава неясно за нас. Но пък България влиза в първите топ страни в света, които направиха дори футболен трансфер, уважаеми зрители. Колко ти невероятно да звучи. Невиждано платиха за футболист с биткоин. Аматьори влязоха в историята с превод в криптовалута. Турски отбор купи футболист с виртуална валута. Сега български отбор купи футболист с виртуална валута. Студиото, драги зрители, Ради Стоянов, IT специалист. Наистина, как да обясним на зрителите това, което се случва в момента? Добро утро. Добро утро, Ради. Сега първо една малка корекция. Цената на биткоин беше достигнала до около 19 000 долара. 19 000 долара? Да, до около 19, под 20. Как стига 19 000 долара, нещо, което не съществува? Сега. Може би, ние може би нямаме достатъчно време да обясним самата технология. Самата блокчейн технология, защото всички виртуални валути се базират на така наречения блокчейн, се състои от мрежа от компютри, които изчисляват по един много сложен криптографски начин прехвърляне на стойност. Интересното нещо при криптовалутите е, че нямаме централен депозитар, както при нормалните валути. Имаме централна банка, която емитира и съответно определя цената, може да влияе върху цената на съответната валута. Тогава кой влияе върху цената конкретно на биткоинта, например? В случая говорим за цена, която се определя от търсенето и предлагането и съответно от спекулацията на хората, които инвестират в самата криптовалута. От 20 000 долара тя да падне на 6 ли в момента, 5 ли колко? Да, значи в случая говорим за, как да кажа, една такава мани и страх от загуби. Има даже специален термин на английски, когато хората виждат, че едно нещо много рязко цената му скача, те започват да купуват все повече и повече и се получава ефекта на така на снежната топка или така ефекта на балона, при което се надува един балон. Така беше с строителството, знаем преди няколко години. Се случва винаги, когато с .NET балона преди 10 на години. Всъщност, цената на този тип валути се определя от търсенето. И съответно, в момента, в който стана ясно, че държавите започват да въвеждат по-строга регулация за това нещо, понеже транзакциите нямат с криптовалути, не само с биткоин, те са много криптовалути различни, хората започнаха някакси да се отдръпват, защото това означава, че вече трябва да започва да се плащат данъци върху тези трансфери и върху тези печалби. Съответно, хората трябва да започват да доказват доходите, с които са закупили тези криптовалути. Така че, сега, докато самата блокчейн технология е много нова и според мен тя има бъдеще, доколко една или друга криптовалута ще оцелее и ще се развие. Това зависи от това, което тя успява да предложи като функционалност и като стабилност. Защото криптовалутите имат и минуси. Те могат да бъдат разглеждани като дигитална версия на хартиените пари. Те могат много лесно да бъдат откраднати. И
когато нямаме централен депозитар, когато нямаме банка, която да гарантира по някакъв начин, защото ако една банка фалира или бъде ограбена, има закон, който защитава вложителите. При криптовалутите няма такова нещо. В момента, в който стане така, че ти загубиш или ти бъдат откраднати съответните прено биткоин стойност, значи няма на кого да се оплачеш. И това е заплаха за националната сигурност на всяка една държава, която се борави с такава виртуална валута. Тя до известна степен тя пренебрегва законодателството, на която да е държава. Тя измества икономическите лостове реално на държавата и финансовите. Тя стои извън изобщо икономическата екосистема в класическия смисъл на думата. И поради това тя не може да бъде лесно контролирана. От тази гледна точка тя може да бъде използвана. Все някой е създал, все някой контролира по някакъв начин. Аз не мога да повярвам, че тя се е появила така от нищото, видите ли? Нали? Да, тук идва другата... Божествено създание, тази виртуална. Да, другата голяма опасност е средната. Въпреки, че по самата си същност криптовалутите са децентрализиране, се оказва, че така голяма част от тях се контролират от малък брой частни компании, които се занимават с криптомайнинг, е термина на английски, или копаене на валути. То, всъщност те печелят от това, че разполагат с хардуер, който всъщност пресмята транзакциите. Да. И когато ти имаш огромна изчислителна мощност и можеш да пресмяташ голяма част от транзакциите, ти можеш всъщност да контролираш до голяма степен мрежата, която вече не е чак толкова децентрализирана, се получава така, че имаш няколко центъра на властови центъра, които определят. И от тази гледна точка, това е другата голяма опасност и така другото голямо заблуждение, че криптовалутите са децентрализирани. Оказва се, че огромен процент от изчислителната мощност, примерно на биткоин, се намира в Китай. Да. И там се държи от консорциуми, от частни лица. Точно, физически. Които също могат да влагат върху цената, да правят спекулации и съответно да генерират печалба от това нещо. Да завършим нашия разговор. Изключително полярни са мненията във връзка с бъдещето на криптовалутата, виртуална валута, биткоин най-известната от тях, но едните мнения са следните. Това нещо ще умре съвсем скоро. Както дойде, така ще се и замине. Няма почва, няма бъдеще. Всяка една национална държава ще си запази своя суверен, финансов, икономически и така нататък. Другото мнение в другата крайност. Това е бъдещето на света. Виртуалните пари, виртуалната валута. Всичко това, което използваме в момента е остаряло. То е демоде. То няма стойност и трябва да преминем към криптовалутите. Къде е истината между двете наистина крайно разграничаващи се едно от друго мнение? Ами, аз мисля, че част от успеха на криптовалутите се дължат на липсата на доверие на хората в централните банки и в институциите. Твърде много кризи, финансови кризи бяха инициирани от големите играчи, класическите играчи в световната икономика. Да. И самата концепция за нещо, което е децентрализирано, което не зависи от от мнението и от желанието на много малък брой хора, се посреща с отворени обятия от инвеститорите. Обаче, както виждаме, нещата не са съвсем такива, каквито изглеждат. Така че, според мен, блокчейн технологията има бъдеще, защото тя гарантира доверие между страните, които я използват. Но може би не точно в този вид, в който е в момента. Да. Благодаря ти за разговора, благодаря ти за информацията, която ни даде.